Добро утро! За изминалото денонощие са осъществени 1079 PCR анализи, с което общия брой на проведените тестове до момента е 58713 или отнесено към 1 милион от населението 8387. Установени са лабораторно потвърдени нови случаи 23, от тях в болници 13. Активност е отбелязана в 10 области. Общият брой на лабораторно потвърдените чрез PCR анализ случаи в страната на коронавирусна инфекция са 2004. Разпределението по области на новите случаи. 9 в София, от тях 3 приети на лечение в ВМА, 2 в столичната инфекциозна болница, 1 във втора градска и 3 амбулаторни. В област Ямбол 4 нови случаи, Плевен и Благоевград по 2, Бургас, Кюстендил, Пазарджик, Пловдив, Сливен и Хасково 1. В резултат на проведена проверка се установи, че новорегистрирано лице, съобщено към 17-та вчера, не е на територията на област Смолен, поради което и област Смолен е извадена от списъка на активните области за последните 24 часа с новорегистриран случай. Нов случай на дете на възраст 4 години, което е хоспитализирано в столичната инфекциозна болница. 4 нови случаи на коронавирусна инфекция сред медицинския персонал. При един лекар и 3 медицински сестри е доказано наличието на COVID-19, като разпределението е в Плевен 2 от случаите, Бургас 1 и Пазарджик също 1. Излекуване. Нови 15 случаи, подадени съответно от болницата в Пирогов, Военно-медицинска академия 1 случай, Пирогов 4, амбулаторни случаи от София 8, Кюстендил 1 и Смолен 1. Починали. Общият брой е 93, няма промяна от съобщените към 17 часа на вчерашния ден, мъж на 53 години от Ямбол. Към момента няма данни за придружаващи заболявания. В резултат на развита двустранна пневмония е настъпил и смъртният изход. И мъж на 78 години в столичната университетска болница Света Ана, като пациентът е от дома за стари хора в град Кула, придружаващи заболявания, артериална хипертония и деменция. Средна възраст на смъртните случаи в нашата страна е 66,7 години. Към момента в болнично лечение се намират 368 пациенти с COVID-19 доказани, от които 50 са в интензивно отделение. В международен план в Съединените американски щати се отчети на дневна база отчетлив спад в новорегистрираните случаи. Към момента те са, т.е. за изминалия период, денонощие 24 часа, 18 196 нови случаи и 1008 нови смъртни случаи. В Русия продължава тенденцията да се поддържат нива около 10 до 11 000, в конкретния случай 11 656 нови случаи, регистрирани в страната и 94 смъртни случаи. В Европа Великобритания е лидер с 3877 нови случаи, Испания следва след нея с 3480, като в останалите държави от Европа се отчитат нива под 1000 нови случаи, Беларус съответно 933, Италия и Германия поддържат приблизително около 700 нови случаи, Франция 453, Белгия и Швеция около 350 случаи за 24 часа, Нидерландия 160, Дания 84. В Южна Корея за втори пореден ден са отчетени нива от над 30, в случая 35, което даде основание на местните власти да предприемат или по-точно да възобновят някои от рестриктивните мерки, след като в предходната седмица бяха отчетени нива от под 10 случая дневно. На Балканският полуостров
Турция 1114 нови случая, Румъния 226, Сърбия 62 нови случая. Босна и Херцеговина и Република Северна Македония отчитат нива, съизмерими с България, съответно 24 и 22 нови случая. Гърция, Хърватия и Албания, съответно Гърция 10, Хърватия 9, Албания 4, като към този момент се наблюдава тенденция за известно поддържане или намаляване на нивата, както на Балкански полуостров, така и в Западна Европа. Изключение все още е Великобритания, която поддържа относително високи нива с средно около 4000 нови случаи. Благодаря ви за вниманието.